Добре хора, здравейте, аз съм SpaceBaseBG. Искам да ви кажа, това е епизод 1 от Survival. На всеки трети епизод ще има някакъв чалендж, на F5, без ято, без F1 и такива работи. Трябва да рефрешна. Така. Агва. И да, това е първи епизод, вече трети път го снимам, защото нещо микрофона ми се бъгва постоянно. И този път се надявам да не се бъгва микрофона. Да, малко копах, извиняйте, но за трети път вече го кажа. Знаете, че не съм ви казал за тези две, не съм снимал тези две къщи как ги правя, но просто няма време да снимам, а пък и компа днеска ми дойде от това преинсталация. Преинсталираха ми го беше днеска дойде и нямах абсолютно нищо, изтегли с Minecraft, там програми, но забех да и се стегла да снимам. И да, така и така не разреши ме да си тегла програмата, направо почнах Survival да играя, викам, като направя двете къщичките и там мината, някъде към 5 часа снимам. Сега е 5:12, т.е. 5:14. 5:14 е и реших да снимам трети път, вече снимам. И двата клипа са по 9-10 минути. Тъй че смятайте, по-лъчна съм в 4 нещо да снимам и чак сега пак пускам. И да, тук има прасета, овце и крави. Ще ви покажа прасета и кравите. Аз от овцете и кравите откъде са. Откъде съм ги намъкнал, те са тук наблизко. Ето тук две крави има и къде са. Та има овце и нататък има крави. Някъде от тук нататък има една така гора пак. Ето тук и вижте. Нататък има една така гора. Някъде на 200 блока е. Има гора, която е... Там има прасетата. И да, там си намерих също и ендърпела. Добих ендърман. Мен има спална тук. Има спална някъде на 5-600 блока. Някъде там спалва. Аз викам, не ми харесва там. Викам, дай да взема да... някъде да повървя хубаво и да си намеря място. И намерих си. Да пина малко вода. Намерих си място. Почнах, почупих тела, тук това градинката ми беше цялата от пясък. Ето тук копах, то беше някъде тук копах, тук нямаше никакви дървета. Ето тук нямаше също дървета тук. Аз ги изчерпах, направо ги премахнах от света. Мога да се направя тези две къщички. Камък долу доста изкопах, даже и у мене тук имам един стак 11 и в честа имам доста камък. Това ми е къщичката, това ми е честа. Да, викам ви сега. Така направим. И тук е пътя, вижте колко доста кожа имаше, доста храна имам. Аз имах тук един стака на като бях напред назад, като стоях и изчерпа са хора, изчерпа са. Да, това е то. Както викам, тук имаше гора на майнах, а тук нямаше, тук имаше само две дървета и това. Това бяха това и това. Там имаше 5-6 дървета, изчупи ги, направих тук всичко къщата. И викам да насъда тук. Тук 3 дървета има, защото имах само толкова саплинги, аз другите ги свалих. И си оставих 9 саплинга, сега ще ви кажа. 12 саплинга. Оставих 12 саплинга и ги насъдих. И да, още овце има даже. И тук вижте колко цветя. Вижте. Още овце. И мисля, скоро снимам на Skylars или Megula с мой приятел. Той се казва Ники the Best. Ники the Best. Чакай, че малко бъркането за това. Каза са Ники the Best и това. И просто мисля да снимам
него с някой клип с него. Ще му оставя долу под клипа канала. Мисля по-нататък някъде на 100-ни епизод или някъде 100-ния, някъде там някъде да правя втори сезон. Ама сега чакай. Хайде, че паузирах, но сестра ми дойде и почна да чука. Иска да влепи мен, ама аз си казах, че тя не може да влепи. И тя се скара, събира играчките. Извинявайте, че паузирах, но тя е малка и все още нищо не разбира. Къде го правя? Къде не го правих? Той. Така. И да, хора, това мисля да е от клипа. Първи епизод мисля да е кратък. Този епизод мисля да го изравна е това тук. Това тук да го изравна. И да направя някой друга къщичка. И мисля това да е то. То някакво повече да кажа. Чакайте да ви покажа мината, ако не сте я виждали. Вижте, слизате надолу 60 блока. Сме на 20-тия. И ето го. Сега ще ви покажа. Ето го. Как съм го направил. Много ви харесва. Насам ето тук мината. Насам две мини. Тук аз още не съм я почна да купая. Ето тук двете не са ги почна да купая. Наскоро ще почна. Нататък поне съм купал 100 блока поне. И мисля да края. Просто някъде към 100 блока мисля, че или 50-100 блока и намерих една голяма мина, която тази голяма мина има доста работи и съм е експърнал. Чакайте, извинявайте, че паузирах, но малкото пак викаше. Нещо съм пуснал. И да, това бе, мисля да е от клипа. И да, аз всъщност за мината експърнал съм до половината и ще експърнам още на мисля, че трети епизод, когато ще бъде някакъв чалендж, нещо предизвикателство. Не също някакво предизвикателство, което ще искам от този Nicky the Best. Някой без ято, без ето някъде сега. Не, сега всъщност може. Може, аз знам как. Това е чест и си не съглася с ето. И така, без ето. Следващия епизод мисля да направя някой. Да. Ето епизод за тази къщичка. Тя ще бъде нещо за Enchanting Table нещо. Ще направя. Имам диамантите. Ето тук имам 2 диаманта. Ще направя книги, защото имам там Sugarcane. Имам и кожа. Само трябва да събера обсидиан. И съм готов. И да, хора. Това мисля да е от клипа. Опа. Опа. Това мисля да е от клипа и до виждане. Ще се видим в следващия клип.